аз съм Павел Гидиков и днес ще играем Майнкрафт. Както виждате, направих някакъв подзлом под земята, ще съм бебеаре Максотка! Не, при майната ви. В училище съм при тези стъпанари. Гледайте колко е отвратително. Аз съм. Какъв мост е? Добре, не знам какво ще правя, нали съм тъп и ще правя и това. На кой говориш? На как имаш так дърво? На кой говориш? Макса. Хора, тук тия са малумни като свини, тук за малко да ме оцелят. И сега ще правя простоти. Да. В училище съм, пак казвам, вижте колко отвратително. Ти ще си изхъбя целия старо дърво. Няма такива. Топиш някакви хубави строи тук. Прилича. Много са красиви. А как имаш такове? Що си тъпи за това? Ми дадоха снакове. Тук има снежен байом. Що не отидеш? Защото не искам. Защото си цар Борис III. Има ли сноумени? Не, има пишки. Построени, нали? Какво ще правиш сега? Ще скачам и какво да правя? Няма да оживееш. Да, знам. Аре, бай. Пробвай се в дата. Бай! Как живя? Ще съм оживял, Маля, ти имаш Аз женски тръгнах скин. натам. Ти си женски скин. Не има женски скин, ръката ти се носи с такова. О, мага! Покажи си скина. Ето ми го скина, доволен ли си? Видяхте ли му хората? А сега снимах. Фара, стига ми проваля клипа! Изгубихме си къщата, бай, младежи. Що той прави? Какво друго може да правя? Трябва да сложи слушалки. Бах ти мината тук намерих. Ще снимам. Добре, хора, нямаше да правя. Това ще бъде от този клип. Знам, че няма да има харесвания, но ме кефи и бай-бай. Я си виж.